Здравейте и добре дошли в третата част от серията Образователни филмчета за микроконтролери. Аз съм Билян, LZ1, Сергей Василена. В този епизод ще кодираме и компилираме първата си програма. След това ще програмираме контролера на развойната ни система с bootloader, който ще ни позволи да го препрограмираме през USB порта без помощта на програматора. Започваме като зареждаме редакторната код JALEdit. Ако започнете реда с две последователни тирета, то това, което наберете след тях, се счита за коментар и се пропуска от компилатора. Силно желателно е да се научите от самото начало да коментирате добре своя код. Това ще помогне не само на вас, преработката и допълването му, но и на други, с които го споделите. Стилното оформяне на кода е добра програмна практика. Най-отгоре съм добавил няколко реда, с които започвам всяка моя програма. В тях записвам заглавие, автор, версия на компилатора, номер на ревизия, описание на кода и забележки. Трябва да отбележа, че версията на компилатора е много важна информация, тъй като понякога файлове, с които са се компилирали, които сме компилирали успешно на една версия, след това дават грешки при друга. С простите примери, с които ще започнем, няма да имаме този проблем, но изграждането на навика започва от първите крачки. Нека добавим девайс файла за избрания от нас микроконтролер. Регистрите, които споменахме в предните епизоди, са частичките от паметта с различна големина, чрез които контролираме контролера. Записваме определени стойности в тях, за да накараме изводите да сработят, за да задействаме периферните модули или за да накараме ядрото да сметне нещо за нас. Четем стойности от тях, когато искаме да разберем резултатите от работата на ядрото, да изчетем стойността на измерено от ACP напрежение или да приемем, например, байт от USART порта, който ни е изпратил компютъра. В девайс файла за този контролер са дефинирани всички работни регистри на процесора. Указано е къде се намират в паметта и им е дадено разбираемо име, което можем да използваме в нашия код. По този начин се разтоварваме от нуждата да познаваме в детайли контролера, поне за начало, но си гарантираме правилната работа на компилатора. Прагма наричаме служебните процедури, записани в девайс файла. Те се използват, за да се направи първоначалната настройка на контролера. За конкретния контролер те са 16, но с вас ще използваме само 5. Тъй като прагмите имат за цел даден модул или функция, те се изписват по този начин. След което следва името на самата прагма. Прагмата clock дефинира тактовата частота на контролера. В случая 20 мегахерца. Компилаторът игнорира долните тирета в числото, като те служат само за прегледност. Със същия успех можете да го напишете с лято. Втората прагма, OSC, дефинира типът генератор, който ще използваме. От дейташита на контролера може да разберем, че има 8 възможни конфигурации, но за нашите цели избираме вариантът HS – бърз осцилатор с външен кварц. Всеки пик процесор предлага един служебен модул, наречен Watchdog или куче-пазач. Това е таймерен модул, който може да използвате, за да се предпазите от забиване на вашия код. Когато зададеното в таймера време изтече, контролерът се рестартира от него вътрешно. Ако вашия код навременно рестартира самия таймер преди периода да е изтекал, то рестарт няма да настъпи и всичко ще върви нормално. Ако кодът ви блокира и не успее да рестартира таймера, Watchdog модула рестартира самия контролер. Има редици критични приложения на микроконтролерите, при които блокиране на кода е неприемливо. Този модул е точно за тези случаи. Но на нас не е нужен и затова ще го изключим с помощта на прагмата VDT. Както споменахме, няма да използваме нисковолтово програмиране и искаме всичките изводи за нашите цели.
Затова използваме прагмата LVP, за да го изключим. Последната прагма определя начина на работа на Reset пина на контролера. В развойната система RCS100 този пин се използва като изход. По тази причина избираме вътрешен Reset. Ако искаме да рестартираме контролера, можем да го направим с превключвателя за програмиране, който прекъсва захранването. Следващата стъпка е да активираме портовете на контролера като цифрови входови изходи. Правим го със следната функция, дефинирана също в девайс файла. За първата ни програма ще използваме светодиод, свързан на първи пин от порт B или пин B0. Нека да му дадем смислено име, което да ползваме. Командата Alias позволява да присвояваме имена на променливи, регистри или масиви от числа. Правим кода си доста по-разбираем. С следващата команда ще определим посоката на конкретния пин, вход или изход. Може да правите тази промяна колкото пъти ви е нужно в самия код. Готови сме с конфигурирането на контролера и дефинирането на изводите. Ако не искаме програмата ни да бъде изпълнена само веднъж и контролерът да замръзне след това, трябва да дефинираме цикъл, който контролерът да изпълнява непрекъснато. Правим го така. По средата между тези два реда ще поставиме нашия код. Всичко преди тях ще се изпълни само веднъж при стартирането, а всичко след тях няма да бъде изпълнено. Искаме да се уверим, че при старт нашия светодиод няма да свети, затова добавяме следния ред преди началото на цикъла. Следва и самия код. Вградената в компилатора функция MicroSecDelay позволява добавянето на закъснение в кода. Това закъснение се дава в микросекунди. Както виждате, пускаме светодиода, чакаме половин секунда, гасим светодиода, чакаме още половин секунда и повтаряме всичко наново. Резултатът би трябвало да е постоянно мигане с частота около 1 Hz. Запазваме написания код. Файлът, както може да се очаква, има разширение JAL. Следващата стъпка е компилирането на нашата програма. Бутонът за компилиране се намира тук. Може да използвате и функционалния бутон от клавиатурата F9. Резултатите може да видите в полето за съобщения. Най-важното за нас е, че няма грешки и предупреждения. Кодът ни се побра в 64 байта.
което прави около 1,56% от цялата програмна памет. Нека сега обърнем внимание на генерираните файлове. Файлът с разширение код съдържа универсално символно описание на нашата програма и служи при работата с допълнителни програмни инструменти, които ние няма да ползваме към момента. Съдържанието му е в кодиран символен вид. Файлът с разширение out съдържа всичките тези генерирани съобщения. В ASM файла се намира нашата програма на Assembler, но с една малка особеност. За да е по-ясна, като коментари са добавени редовете от нашия код на JAL. Коментарите в Assembler се заграждат с точка и запетая. Така може да проследите връзката между двата езика, ако разбира се това ви е нужно. Впечатление прави увеличение обем. По тази причина JAL е език от по-високо ниво от Assembler. И последен, но не на последно място, е готовия за програмиране бинарен файл в 16-тичен вид. Първите 8 цифри са бинарното изражение на адреса в паметта, където да се запише останалото от реда. Въпреки, че можем да програмираме системата с програматор, предпочитам да ударим с един куршум два заека. Първо ще програмираме bootloader и после с негова помощ ще запишем нашата програма през USB порта на компютъра. Bootloader-а, който ще използваме, е Tiny Multi Bootloader Plus. С негова помощ могат да се програмират чипове на 5 производителя, един от които е Microchip. В папката към него, Firmwares, избираме Microchip PIC, после сериите 16F. За нашата цел бутлоудерът е 16F88, 20 МГц в кварц, 115 и 200 килобита комуникация. Това е бутлоудера. Както виждате, самият той не е много по-голям от нашия код. Причината за това е, че голяма част от функциите всъщност са поети от това приложение. Като кодът в чипа е силно оптимизиран и само извършва записването на данните. Нека сега, най-накрая, обърнем внимание на хардуера, който ще използваме. Хардуерният ни пакет се състои от програматора PIC-3 на Microchip, който ще използваме за първоначалното програмиране на системата с бутлоудерния файл и развойната система RCS100. Към нея съм добавил две самоделни платки. Отляво имате 8 светодиода, а отдясно два бутона и един потенциометър, с който можем да подаваме различни напрежения на аналоговия вход. Към конектора на OSART модула имаме свързан преобразовател от цифрови TTL нива или 0,5 V към USB. При свързване към компютъра този модул се появява като стандартен сериен порт. Той ще осигури комуникацията между приложението на бутлоудера и парченцето код, което ще запишем в горния край на паметта на контролера. Свързваме програматора и стартираме приложението. Виждате, че програматорът е открит.
Другите полета, тези на програмната памет и постоянната памет, не са достъпни, защото все още не е открит свързан микроконтролер. Свързваме програматора към системата и се опитваме да изчетем паметта. След успешното приключване на тази операция виждаме, че цялата програмна памет е запълнена със стойност 3FFF, която е стандартна при празен чип. Зареждаме бутлоудерния файл. В началото на адрес 0 можете да видите новия ни начален вектор, сочещ към бутлоудера, който се намира в горния край на паметта. Натискаме бутона Right за начало на програмирането. И получаваме съобщение за успешен запис. С това приключва работата с програматора. Тъй като трябва да укажем на компилатора, че ще използваме bootloader, за да може той да добави новия начален вектор, отваряме редактора и добавяме една нова прагма. Тя е от указателен тип и няма таргет в дефиницията. Запазваме файла и прекомпилираме. Както виждате, новия ни код вече е 71 думи, с 5 байта повече заради bootloader прагмата. Вече съм свързал преобразователя към компютъра и той се е появил като сериен порт COM1. Стартираме приложението на бутлоудера. Избираме порта и презареждаме нашата програма. Натискаме бутона Check Device и превключваме контролера в активен режим. Това би трябвало да стартира бутлоудера и приложението да се свържи с чипа. Както виждате, чипа е открит, имаме връзка. От тук нататък можем да програмираме нашата система. Избираме Write Device и рестартираме. Както може да видите, след успешния запис нашата програма тръгна. От тук нататък можем да препрограмираме системата през USB лесно и бързо. Единственото важно за отбелязване е да не създадете програма, която е толкова голяма, че да запълни паметта на процесора и да достигне частта, в която е бутлоудера. Това не само ще го унищожи, но и при новия стартов вектор в началото на паметта, вашата програма няма да може да стартира нормално и ще се наложи да използвате програматора, за да изтриете и препрограмирате на ново бутлоудера. Това е всичко за тази трета част на нашите беседи. В следващата ще разширим функционалността на нашия код и ще накараме контролера да комуникира с терминална програма на компютъра, използвайки приложените в Java серийни библиотеки. Благодаря за вниманието! И до нови срещи!